Уважаеми граждани, уважаеми колеги, дами и господа, искам да заявя, че нашия дом въобще не е нелегален и че никой не ги е изкарал тези хора тук, защото всичките хора, ще ви покажа, че са на лице. Близките отказват да ги, въпреки натиска от социалното и заплахата, че полиция ще ги изкара, те са отказали. Ние нямаме нито един документ, където казва някой, че ние сме затворени. Благодаря.